Какво става, пичове? Днес ще цъкаме Майнкрафт, аз просто ще правя тук едно нещо, което нали вече започнах да го строя, но така че влизаме в сървъра, който започнах да строя, пичове. Не искам да губя време, така че пичове построих го. Сега ще ви кажа какви са ви нужните материали, просто да видим вода, нали, басейна. Сега ще спим, защото е тъмно. Много тъмно. И утре, нали, сега ще ви покажа с малко нали, как е на светло. Така, май нищо не се вижда сега. Нагаме. Нали вече почнах да строя постройката, нали. Почти вече, нали, построих. Пичове, ще ви трябва вода, нали, ето такъв блок, който е вода. Чакайте да ви покажа. Нали, такъв блок ще ви трябва. Също така ще ви трябва и дърво, пичове. Така, пичове, също така и дърво ще ви трябва. За да може да си построите постройката. Моята постройка ще бъде една, нали, къща, която искам да направя, нали, отзад, нали, двора да е с басейн, нали. Трябва да се разчиства тези дърва, но това ще е в други, защото пичувате на две части сигурно пак. Защото няма как да го направя за 15 минути тази къща. Поне за половин час ще направя. Точно за 2 части ще направим. Мога да я направя много висока, нали, но не искам. Така, чуем. Толкова ще бъде, нали, висока. Толкова ще бъде. Така, сега се започва. Слагам хоп. Така, пичове, така започвате да си правите, ще ви покажа после, за да не губим време и чао са. Пичове, така стана по-криво. За една минута го направих горе-долу, не искам, нали, да губя време такива работи, така че, пичове. От тук ще бъде входа, тук това трябва да се запълни. Ще го направим и пак ще дойда. Пичове, няма да го правим цялото, нали, в някой друг епизод и когато не ще направим време това цялото, тук трябва да го направя. Но сега няма да го правим цялото, защото имаме много работа. Разполагаме само 13 минути, пичове. И затова няма сега да правим, така че ще спирам по някой път клипа, нали, за да мога да направя това, което искам, пичове. И така. Кое не трябваше сега? Зад торчовеш. Това са поне. Чува сега така, но после ще ги щупим и ще потурим някакви други работи. Сега трябва да чупиме. Правим пода такъв бял. Го правя, ще се върна. Пичове, излизате да просто, когато мога да сня 15 минути, тогава ще покажа всичко. Исках клипа, нали, да спира, да ви покажа всичко, което ще направя, така че, пичове, ако искате като моята къща, ще направя, нали, един специален клип, който обяснява какви работи ще ви трябва, нали, за къща. Пичове, искайте си епизодите просто. Ето за тази къща, просто материалите накрая може да ги кажа, нали, които ще ви трябва, което ви трябва да. Така че, пичове, спирам и идвам с малко. Така, пичове, направихме пода. Ето и да въртите сложихме. Така.
Капитове. Това ми е идеята за сега. Не говоря, защото не искам да губя време, пичове. Затова. Няма да говорим. По-малко говорим, по-бързо нали да действаме. И че, пичове, не ще объркаме с въртителите. Не трябва ли да въртата да е тука? Пичове, какво направихме сега? Пичове, трябваше да е така. Сори, пичове, просто се объркваме и се получи. Боли кръста. Пичове, чакайте, сега отвънка трябва да заведа. Тук ще излеза. Към басейна ще заведем. И пичове, не знам да стане някакво. Според мен не кой знае колко, но пичове просто искам да клип да кача. Исках. Как? Да залепим за дървото. Пичове. Значи, искам да ги сложа отдалече. Пичове, много боли кръста. Добре, пичове. Чакаме ги идваме. Времето е ценно. Така, пичове. Това ми е идеята. Как се получи? Малко криво, но добре. За сега. Ще правим така. Така. Това е басейна. Пичове. Но все пак надявам да ви хареса на нея. Тук трябва да направя. Само на път ще го правим, повече на това няма да правим. И така, пичове. Това е. За това. По-натам ще видим вече. Нали, дали повече ще го развивам в басейна. Така малко криво тук да го сложим, трябваше малко по-натам, нали. Но пичове няма значение на къде е. Само да бъде сложено. Нещо. Или. Сега ще се върна. О, пичове, сега постъпно още по-кръв, трябваше там къде си беше, но така ще го оставим, нали, за сега. Пичове, няма да решим, но пичове тази къща, нали, ще се строи много време, мисля. Така че тук поне да си направим това. Може би 20 години. Така, пичове. Пичове, не знам дали ще ви хареса моята идея. Просто когато ще стоя и си мисля и си казвам, ще направя един епизод на Minecraft, в който нали строят нещо. И ми хрумна нали такова да строя. Но пичове, не знам на вас дали ви харесва тази идея. Ако ви харесва, вие ще го докажете, като дадете палец.
Така. Тук това трябва да бъде запълнено в следващия епизод. Така че не паднахме. Това ще бъде унищожено. Чува, как му боли кръста, де. Значи, опа. Става прежда. Защо така боли? Добре. Много ме боли кръста. Така. Например, може ли с такъв пясък да направим стъкло? Ако можеше много яко, пичове, така че да сложим една графник теба. Пичове, правим нещо, ако направим стъкло, ако не слагам обикновени стъкла и приключим на този епизод. Той ще продължаваме. Нещо не става ли? Няма да станеш! Защо не ставаш? Дали? А взех? О, айде не да занимавам. Жалко. Много жалко. Защо няма стане, бе? Добре, пичове, не стане. Мисля с тези едни и същи стъкла. Така, тук трябва... да започнем. Нали един ръста? Мале, какво гадно вали. Така, пичове. Тук ще направим ли? Да. Така, пичове. Това ще бъде всичко на този епизод. Не знам дали много ви хареса, но направихме басейна. И басейна няма смисъл, нали, повече да се пипа, но отвън трябва това да се направи, нали. Надявам се пак да ви хареса моята кътичка. Ето и го басейна, който трябва да сложим нещо тук. Нали да е светло поне. Такова. Хопа. Нали тука. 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 И така, пичове, това беше всичко от този епизод. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте. Чао на всички, бай!